Δεν μου αδάμα το. Να χωρίς ήθελα. Ναι, τόσο που κουλιάσαι. Ήθελα σε αυτό βέβαια μου τέτοιο. Ναι, μα τώρα την ίδια γουφτά έκπνοτα τι από γάρι κουτσούι θα σε γουβάρει. Ναι, γουλέμα ράμπτα. Най-трудно за Пеньо е да понася подигравките на съквартирантите си. Някои от тях са толкова брутални, че предизвикват възмущението на Мариола. Панайот продължава да е най-груб с женствения Пеньо и ще си навлече гнева на фризьорката. Пеньо, тук не са, че ще направи свирки. Че не зара или на това? Или прълно измърш някакъв от нас, или за това си да някакъв? Такива от нас, или Марко, или тая работа. Пак му заупражняваш, но такива. Да, не, какво искам да спрека аз? Пръсното ми влиза, другото ми излиза. Не обръщам отдавна внимание. Аз мога да бъда мандрите го чуят. Да, бе, нека да чуят. Мандрите влиза на едното и се спира където трябва. Той не ме дават. А, гледа се отрова. Пак са моето сега, не се казва за него предположение, че той вижте ще приказва. Аз кога се приказвам на те? Кога се мине? Ама, да. Сега, где се ми е седвала, така спекам, че си ешта? Ама, няма да се месец или нормален. Вчера къца карат, кога аз мисля, мисля. Къде? С него къца карат. Аз съм така карал в него. Бе, ця не аз съм мисля. Аз ще прикавам, те прикавам, че тогава. Бе, къца ръцисна, тогава ще звъниш. Не може. Къца ръца, тогава звъниш. Аз искам, ще звъна. Ще звъниш, ма, няма който да чуй сигнал. Стани и стърпиш въгледалото първо ти и тогава намирай дефектите в другите. Ти ви давам с? Виждам със всеки божи ден. Жив тревесът. Да. Тъпно перфектна съм. Кафета тревесъта. А че толкова търчено от човек, че няма друго, разбираш. Аз като ли аз към това е тревесъта. Бачи, към това е тревесъта. Да, тя са, така вече са. Тя по-за мен са, аз прекалвам с него, му прекалвам. Ето тя ти кай нещо лошо, тогава ще си можеш да ще прекалваш. Ама ние защо? Защо ти кай нещо? Някой дивам мърни с някой защитни са тук. С някой светица. Да, светица съм. Да. Голямата защитна сега, защита му скача. Добре, сега. Слушай, човека, сега ако се заплеща, ако е било, ще бъде. Сега не искам да намесваш нея. Чуй сега, ако е си лицемерят. Чуй. А? Сега не искам да намесваш нея. Кой е намесвам? Казвам се, казвам се. Аз ако искам, ще се намеша. Няма да намесваш. Тя се намесва се. Сега нещо се намесва, те че няма. Няма човек с кой да се скара от тук, бе. Няма. Това съм се. Вижте, само са ние сега. Аз я виждам. Няма, разбираш. Ти си никой за мен, има никой да мога да излезеш, да ми кажеш. Ти какво си посъл, ти си пълен на аутсайдер в твоя живот? И че не напуснеш нищо. Какво? Ти си един аутсайдер. Вие те пощак сте карате. И винаги ще бъдеш аутсайдер. Боже, от тебе честно ти кажа. Ти повече от зърка, няма се развиш. А, мерси за зърка. Аз не искам точно ти зърка, има пустър. Ма аз не искам бе, момче. А пък ще му виж ми след Биг Брада. А пък че. Ти бе да видя. Виж. Боже. Ще отивам с Муна, играя футбол, имам амбиция. Ти ще играеш. Ще видиш. Ако те вземат някой отгоре, лай, ма да запри. Фризьор. О, мама, аз нахарешка в лицето. Да. Добре, да не се отметиш това. Няма да се отметя, че от са просто дай. Може да бъде първо, на първо време може да е, бе група. Бей, бей, бей. Ти си жена Селенка, лай. Добре. Кой бе, от кой е успел гълбун, бе, че баща ми е кой е от тази да варя? Вижте ти от Бургас, ти си то пъти погледа Селенка. Кой е от себе, момченце? Ти си най-голяма Селенка, момче. Мест на селски бек си ти, бе. Ти си най-голяма Селенка. Вижте ти прекараш, че се чуш после отвън. Ти си като говориш. Трябваш една правна и си отворена дума. Един селски бек, пълен с комплекси, голям комплексар. Може ти не знаеш какво знаеш. Ти, разбираш, само кажеш му. Толкова дефекти имаш, че ги избиваш в другите, разбираш. Не може да ги избиваш, момче. Казвам, че от тебе по-голям комплексиар няма на този свят, разбираш? Няма! Това е. Точно такова говоря. Без думи съм.